И така, представете си ситуация, когато един мъж, свободен, необвързан, търси си жена. И какво да прави, как да търси, няма познати, не знае към кого да се обърне, познати свободни жени няма и той дава в вестник една такава обява. Търси си жена. Нормална обява, доста често срещаме, например, по вестниците обяви продавам коли, точка, или продавам еди какво си, точка, и човек решава, че ще си търси жена по този начин, дава такава обява, търси си жена. И какво става в този случай? Започват да му се обаждат всякакви жени всевъзможни. Блондинки, брюнетки, млади, възрастни, които живеят в София, които живеят в Каспичан. Абсолютно всякакви жени. Като има една голяма част от жените, изобщо не обръщат внимание на тази обява. Защо? Защото тя по никакъв начин не ги привлича. Когато преглеждат стотици обяви, които се мяркат по цял ден пред очите им, една така семпла обява търси се жена, най-много ще помислят, че е някоя откачалка. И мъжът какво си мисли? Ами добре, като ми се обаждат такива неподходящи жени, част от тях са пълни откачалки, я дай малко да преструктурирам обявата си, да я направя по този начин. Търси си ти жена и вече моля да се обръщат само блондинки, добри домакини, с привлекателна лъчност и така нататък, и така нататък. И почва да изписва най-различни характеристики на потенциална жена, която търси. Тук нещата потръгват малко по-добре, защото по-голямата част от тези жени, които се обаждат, наистина отговарят на неговите изисквания, наистина са блондинки, на определена възраст, мисля, че са с привлекателна външност и са от София. Разбира се, че има някакъв процент на жени, които мислят да се пробват, които ни отговарят условията. Но в този момент мъжът забелязва, че фактически не е толкова голям процент на жените, които се обаждат, които... Не, това исках да кажа. В този момент мъжът мисли, че има вероятност, че има жени, които не са обърнали внимание на тази обява, защото са помислили, че аз съм смутаняк и давам някакви странни обяви, зад които се крие някакъв маняк, може би. Или някакъв 50 години с 5 деца и с 3 бивши жени. И той тогава решава пак да прецизира малко обявата и я прави последния начин. Аз съм мъж на 27 години, финансово осигурен, грижовен и с приятна външност. Той си помислил така, жените търсят какви мъже? Грижовни, с приятна външност, финансово осигурени и да са на подходяща възраст. Затова дай да посоча тези характеристики собствени, за да привлека подходяща жена. А подходящите жени, които да се обръщат към мен, да имат следните характеристики. Тук нещата потръгнаха значително по-добре. Тогава още една стъпка направи мъжът. Той просто си е сложил снимката. В този момент положението стана практически идеално. Почти всички жени, които му се обаждаха, наистина искаха да се запознаят с него в сериозни отношения и практически всички отговаряха на неговите изисквания. И той реши още да подобри положението. И своите характеристики ги представя във вид на собствена снимка. Как мислите, че това може да касае вашите клиенти? Начина, по който търсите своите клиенти. Има ли някакво отношение според вас? И аз сложете кръстчета тези, които почват да разбират за какво ще говорим по-нататък.
Така всички започват да разбират. Тогава преминаваме към следващото.